Добър ден! Казвам се Томислав Петков от website.bg.com. Днес ще разговаряме за SEO оптимизацията и защо тя е важна за популяризирането на вашия бизнес в интернет. Първата стъпка от една правилна SEO стратегия е изследването на ключовите думи, по които вашият сайт ще бъде оптимизиран за търсачките. Тоест, по кои ключови думи вашите потенциални клиенти ще ви откриват, тъй като в века на високите технологии всички търсят в широката мрежа услуги или продукти. Именно когато вашия сайт е позициониран на предните позиции в Google, вие ще имате голям трафик от страна на посетители, съответно потенциални ваши клиенти. Вторият аспект или втора стъпка е анализ на ключовите думи на вашите конкуренти. След което се преминава към третата стъпка, която е комбинация от вашите и техните думи и добавяне на потенциални други ключови думи, които са с високо търсене от страна на потребителите, което ще допринесе за вашето популяризиране в интернет. Следващ важен и то изключително важен аспект е вътрешната оптимизация на сайта, която обхваща неговата правилна структура, правилната навигация, добавянето на метаданни и управлението на съдържанието. Тези неща са от изключителна важност за всеки един уебсайт. Следващата стъпка, пета поред, е регистрацията на вашия сайт в търсещите машини с цел неговата индексация в тяхната листа с резултати. Същото се отнася до регистрацията на сайта в социални мрежи и директории, след което достигаме до проверка на индексацията, или т.е. къде се е отчел вашия сайт и къде се е появил, съответно за България в Google BG. Може да отнеме различно време, от няколко дни до няколко седмици, за да бъдат отчетени абсолютно всички промени следствие от регистрацията в социалните мрежи, директориите за статии и търсещите машини. След като сайтът ви бъде индексиран следствие от събмита и останалите стъпки, пристъпваме към линк билдинг или създаване на мрежа от тематични и релевантни линкове, които да позиционират или по друг начин казвам да захранят вашия сайт така, че да се появи на предните позиции в Google. Това е правилният процес за SEO оптимизация. За отделните стъпки от процеса ще разговаряме в нашите следващи видеотуториали, които може да очаквате съвсем скоро.